Чакай, не бутай сега! Мъчи. Чакай, да ще намеш. Колата. Кътичка. Къщичка. Бъркам. Няма да бъркаш, как ще бъркаш? Бъркам. Не може да бъркаш. Манджата Но това пая. не е банджа. Пая. Това не е манджа. Не тапая. Не. Тапая. Стане малко, дело да стане и става огън твой, огън. Не дей мятата с вилица, остави я сега тук. Не. Да. Или по-късно. Да сипваме, кога да чакаме. Сложихме масата и да стоим.